Внимание! Възможни са силни емоции и бързи решения. Тук фоето има повече характер от някои дневни и по-добро осветление от половината ресторанти в града. Хайде да сложим малко лимон в еспресото и да видим и апартамент. Просторна дневна, с собствена тераса и фронтална гледка към гревната. Още 2 спални, една южна тераса и разбира се помещението, което наричам място за скъпа санитария. Дограмата е Райнерс, алуминиева, строен стъклопакет. Цената на жилището е само 196 000 евро. Погрижили сме се и за паркирането с 2 реални подземни паркоместа, а не обещание за възможно спиране на улицата в радиус на 800 метра. А общите части, те са на ниво бутиков хотел. Лоби с рецепция. Тиха геометрия, топли материали и осветление, което не лъже камерите. Ако е твоето място, обади ми се или посети сайта на Луксимо.